форум на тема «Нови възможности и предизвикателства в процеса на европейската интеграция на България» организира политическа партия «Обединени земеделци» със съдействието на фондация «Конрад Аденауер». На форума бяха обсъдени въвеждането на иновации и технологии на бъдещето в подкрепа на българския бизнес и европейските проекти в негова подкрепа. Тук е ролята на държавата. Е много важно как да може да подпомогне или по какъв начин да стимулира бизнеса. Виждате, изключително трудно е да сключиш един договор с 5 години или с 10 години напред, след като не знаеш какъв е, ще бъде коефициента на инфлация през следващите години. Сега имаме едно хаотично повишаване на цените на електроенергията, на стоманата се вдигна цената два пъти. И никаква помощ, никаква реакция от страна на държавата да има някакво нещо да се направи по този въпрос. А договорите, които сме сключили, нали, в говоря тук за едрата индустрия, те са вече сключени и не могат да бъдат променени. Най-добре се развиват предприятията, имам предвид и едно от тях е моето предприятие, които, вагонния завод Коловак, които са експортно ориентирани. Но ти не можеш с Швейцария или с Германия, след като си сключил един договор, да го променяш сега заради някакви изведнъж, такива хаотични изведнъж, повишаване. Много от българските предприятия, на които ние, от които ние купуваме и се стремим да купуваме, не само от външните, защото трябва да има и алтернатива, пък и да се грижим да даваме поръчки на българската индустрия, изведнъж ще заявяват, вдигаме цените на всички стоки и материали, защото се повиши цената на тока. От газовете по същия начин идват и ми заявяват 25% за почване на завишаване цените. И не ги интересува, нямаш друг избор. Сега много от българските потребители на енергия, нали, те играят на борсите. Такива като аз специално бях предвидил, че с посредник. И фактически не страдам сега, защото имам договор такъв с постоянна цена. Но другите, които произвеждат, това е мотивацията, че за вдигане на цените, което е, нали, много неправилно. Няма и ясна перспектива кога ще намалява ли, ще се увеличават ли тия цени, какво ще стане. Тук също въглищната енергия, за която се говори, че трябва да се намалява, няма някаква планово специално, кога, как държавата търпи много големи санкции по нас заради въглищната енергия, нали, за замърсяването. Просто трябва да се стимулират. Сега предприехме мерки за зелена енергия, нали, фотоволтаици на покривите на завода. Но сега държавата пък трябва да от своя страна. В едни часове се произвежда повече енергия, трябва да бъде продавана, в други часове, сутрин и вечер, трябва да купуваме. Но той излишък, тя трябва да го купува, а пък ние да продаваме. И това трябва също да бъде регулирано, за да има някакъв смисъл и да има облекчение. И в тая връзка, другото, което е инфраструктурата. Какво може да подпомага? Когато една инфраструктура добре се развива, тя е в помощ на бизнес. Пътища, най-вече пътища, сметища, това се повдигна тук от много кметове, сметищата, извозването на потоците е голям проблем. Имаме в Пазарджик, но той е далече от другите общини. Примерно в една община Септември имаме, това е далече, отдалечено е и транспортните разходи са много голями и вече се получават такива незаконни сметища, но не само от тях, а там и тук. И трябва всъщност да се намери начин държавата да направи повече сметища във всички общини, защото този въпрос не е решен. Пътищата, специално за нашия регион тук, спряни са. Вървеха добре, спряни са. Сега този в Ушуре го познага. Пътя Септември, Пазарджик Септември, който минава в Зоничево, е прекратени със строително-монтажните работи. До кога? Виждате какви катастрофи, как се натоварва пътя през Ветрен дол и Варвара там за Велинград. Не е само това. Нашия завод, например, прави се линия във връзка с строителство на двойната ЖП линия, се прави надлез. Но има един магазин неохраняемия прелез и задължително трябва да се направи спомагателния път, който връзва завода
от, с главния път Септември, Бело Пазарджик. Това, ако не се направи, общината в дени ръце няма ли пари? Общината в дени ръце няма ли пари? Инфраструктурата на БДЖ казва, не е наш проблем. И това е, а на ден около 20 камиона, тирове, отвозват и обратно доставят продукция. Много са тия неща, които изведнъж са спряни, не знам колко бързо. Изборите ли ще чакаме, временното правителство ще ги решава, но изведнъж ще стане, ще настъпне един хаос, ще започнат протестни действия. Вземете на Пазарджик около връстния път. И той е спрям, а Пазарджик е затръстен от поли. Сутрин трафика е ужасно натоварен. И по тия въпроси, нашата организация винаги взима най-активни позиции. Дискутирани бяха и европейската перспектива за развитие на българското земеделие и необходимите промени в аграрната политика на страната. Говорим за европейските програми, е много важно да стартират и регионални такива, които да осигурят финансов ресурс и за малките населени места. Тъй като анализа, който направихме с нашия експертен съвет е, че голямата част от европейския ресурс остава в общинския център и в малките населени места почти не достига финансиране. Българските села имат огромен потенциал за развитие, те са възможности за алтернативни дейности и туризъм. Видяхме, че по време на пандемията с COVID-19 имаше голямо преселение от големите градове към малките населени места, което показва потенциала на българските села. Но уви, през последните години продължава да има процес на сериозно обезлюдяване в някои региони, което налага една адекватна регионална и аграрна политика и това са приоритети за нас. Почетният председател на партията, доктор Анастасия Мозер, бе гост на форума. Участници в мероприятието бяха кметове и общински съветници, земеделски производители и представители на бизнеса от региона.